Добро утро на всички. 6 часа сутринта е. Подготвям трабанта за боядисването. Сега ще опъвам шатрата. Преди малко съм станал. Цялото предверие пред гаража е осветено. Както виждате, още е тъмница навънка. Тъмън започва да се сънва. Пуснал съм прожектор да ми осветява докато работя. Няма да чакам да се сънва. Която е изкорена, всичко е на линия и ще започнем да бачкам в най-скоро време. Вече 1 без 10, работата по трабанта напредва. За сега все още не сме сложили първия слой грунт и шприцкит. До сега китосвахме и слагахме нитове, то се вижда. Целият трабант вече е облепен и се приготвя за да се грундира. Металната част на конструкцията, тук още не съм залепил, защото съхне кит. Стъклата са залепени с вестници. Предният капак е изцяло залепен, както и предното стъкло. А това, което виждате, е шатрата ни за боядисване, която все още не е 100% завършена. Нека погледнем отвънка. Ето как изглежда отвънка. Още мога да се изолира. И отгоре има си нещо като покрив. Така, нека да влезнем през хубавата ни нова врата. Пистолета се чисти в момента. Въпреки че боядисваме с малкия металната част, компресорът е готов, зареден. И надявам се след малко да почваме. О, вече е късно след обед. Днеска привършихме с работата. Мина се трабанта с грунт и шприцкит. Въпреки че на места малко стече, но това е защото малко го смесихме малко много с разредита. Но това също, което утре ще се оправи. Изглежда много добре, дръжката ще се пребоеди, тя ще се свали, просто днеска ни мързеше. Как сме закрили гумата. Сега стана перфектно. Тук пак е стекло. Тук се набръчка лекичко, но ще се оправи. Покрива много добре. Двигател още тогава да го опазихме. Да си е черен. В момента се намираме в шатрата, само да спомена. Малко боядискаме предната гума, но тук стана много добре калника. Много се радвам. Ще и снимам, за да се види подробно. Слабо, че поне вътре не е влезло много. Това настана, още не е изсъхнало, нали? Напълно. Тук е стекло още на едно местенце. Но това не е опасно. Сега ще чистим пистолета. Компресорът още е здрав. Балкана се използва за рафт. Изгърмя ни един бушон. Или поне така си помислихме да е. И това за сега е всичко.